Наистина. Значи, благодарим за поканата. Това е една, нека го кажем, клиширана традиция, която се опитваме да установим. Разговаряхме преди месец и половина с министър Тончев. Бихме искали да минем през всички водещи министерства и ако не с министрите, то поне с ресорните заместни министри, които биха могли да отговорят на въпроси, свързани с актуалните теми, и да разговаряме с тях, така че да отразим обещанията, по-важните становища политически на ръководителите на тези ведомства и това в крайна сметка да послужи като, това е една от целите на нашия проект Политикът.net, да послужи като създаване на история в виртуалното пространство, защото медиите повече или по-малко, темите там са хаотично често поднесени, понякога нямат продължение, нямат история на какво се случва. Докато ние си поставихме за тази амбициозна цел, си я поставихме през 2010 година, да проследим какво става и с обещанията, и с становищата. Като каже някой политик нещо, дали след година, две, три, пет, той държи на мнението си или го е променил по някакви конъюнктурни или лични, или каквито и било други съображения. Предлагам да започнем с реформата в МВР и с правомощията на МВР. За мен една от актуалните теми е темата с даренията и с дейността, охранителната дейност. Информация в медиите, с която разполагат всички, е, че годишно МВР генерира около 50 милиона лева от охранителна дейност. Значи, въпрос, с който бих искал да започнем, дали това не е предпоставка за корупционни практики и дали няма някаква форма на конфликт на интереси между това МВР да едновременно да извършва частна охранителна дейност и в същото време, нали, да е призвана да защитава и публичния, обществения интерес. И освен това да лицензира фирмите, които се занимават частно с охранителна дейност. Да, дали това не създава някакво корупционна практика, от друга страна конфликт на интереси. Наистина, най-напред искам да пожелая успех на вашия сайт и на вашия проект и да ви поздравя за това, че следите внимателно поети обещания и евентуално изпълнени обещания. Не знам дали сте запознати с програмата в сферата на сектор сигурност, която беше начертана преди точно 3 години, но тъй като аз в ролята на експерт съм участвал в писането на първоначалните проекти, мога да кажа, че съвсем точно целенасочено следим да изпълним всичко това, което сме поели в началото на мандата като обещание в сферата на нормотворчеството основно, разбира се, моята компетентност, както и работата на разследващите полицаи и изобщо работата на наказателните закони в практиката. И това, между другото, няколко пъти беше споменато и по дискусии в вътрешна правна комисия, включително представители на опозицията, че така или иначе се придържаме много стриктно към това, което сме начертали преди 3 години като реформа в МВР, а и в сектора сигурност. По-късно може би ще стане дума за някои от промените, които сме извършили през последните 2 години и половина, от самото начало, когато стартирахме точно преди близо 3 години. Сега на 1 юли ще влезе в сила последната промяна в закона за МВР, за която малко по-късно предполагам, че стане дума, включително и в аспекта така ограничаване на възможността да се употребява оръжие, физическа сила и помощни средства. Абсолютно всичко, което беше начертано под ръководството на министър Цветанов и аз като отговорник за работата с висшия представител на отговор на парламента, ще бъде изпълнено на 100%. Едно единствено нещо остана неизпълнено. То не е толкова на фона на МВР, колкото на изключително належащата реформа на другите служби за сигурност, нещо, което също е много актуално, включително и в днешния ден. Беше обект на дискусия при президента, при това на правителствено ниво, но това е единственото неизпълнено като предизборни обещания, но силно се надявам, просто искреното ми желание е това наистина, не през пролетта на 2013, ако е възможно до края на тази година, цялата реформа на останалите служби за сигурност да бъде проведена до край, поне на законодателно дело, ако е възможно да влезе в сила на 1 януари 2013 година. Разбира се, МВР тук не може да е водещо, но каквото зависи от мен, сигурен съм и от министър Цветанов, ще бъде направено през есента и зимата на тази година. Въпросът, който задавате, всъщност, честно казано, аз се запознах с този въпрос, когато излязоха публикации в някои от медиите, мисля, че в медия Бул и Дневник. Според мен трябва много внимателно да боравим с термините, за да се знае точно за какво става дума. Тъй като
Охранителна дейност е много така общо понятие и не съм много сигурен дали цифрите са съвсем точни. Всъщност, проблема, който предполагам, че се поставя в тези публикации, за това, че полицията също предоставя услуга за охрана на физически лица или юридически лица или фирми чрез така наречения полицейски СОД. Предполагам, че тези цифри, които са публикувани в тези медии, авторитетни, уважавани от мен, са на базата на това, което са получили като информация по закона за достъп до обществена информация. Затова по договори, по които страна е полицейския СОД, така наречения полицейски СОД, какви суми са генерирани годишно. Предполагам, че това е информацията, макар че не съм много сигурен, защото по принцип за охранителната дейност, която МВР осъществява по силата на самия закон за охрана на масови мероприятия, големи обществени събития, много рядко се събират някакви такси. Основният приход, за който става дума в тези публикации, според мен поне, макар че не съм запознат подробно с цялата преписка, би трябвало да е заплащането по договори, изключени с полицейския СОД. Наистина, ако имате някаква друга информация, може да уточните. Един от сайтовете, наистина, който споменава за това е MediaPool, те също така говорят за 26 отказа за достъп до информация за сключените от областните дирекции на МВР договори за предоставяне на охранителни услуги. Част от тези услуги са и СОД, защото става дума за клиенти, които са сложили лепенката, нали, въпросния стикер на вратата на обекта, който охранява. Но въпреки това 26 дирекции са отказали. Сайта MediaPool цитира едва ли едно окръжно постановление, което е спуснато на всички дирекции, какво точно да откажат и така нататък. И това беше вторият ни въпрос. Какво според вас е основанието на МВР да откаже, да даде информация за тези, дали това са договори с фирми за охрана, дали това са обекти, които, нали, както казвате, СОД, дали това са охрана на физически лица и така нататък. Какво е основанието, защо МВР отказва? И дали, в крайна сметка, въпросът се свежда до това, дали вие лично смятате, че МВР трябва да продължи с така подобна охранителна дейност на частни физически лица? Въпросът е дали наистина трябва да продължиш тази политика, дори ако не се взираме конкретно в цифрите и в тези откази, защото наистина може би трябва да проверя дали има наистина откази по закона за достъп до обществена информация, но така ли е, че някаква цифра беше обобщена спомената в публикациите. Всъщност важният въпрос е дали МВР трябва да се занимава с частна охранителна дейност. Дали, може би това е важният въпрос. И тук сега в първи момент ми е трудно да дам някакъв категоричен отговор на този въпрос, защото пак може да има две становища. От една страна, може би много граждани и фирми искат да си изключват договори възмездни с специални звена, които са към областните дирекции, за охрана на обекти или на физически лица. Единственото, което тук в случая мен би ме притеснило, това е по отношение на наистина елемент на конфликт на интереси, когато МВР предоставя лиценз на частни охранителни фирми, след това контрол по спазване на закона. Също така в по-малките населени места, когато липсват отделни служители, назначени за работа с СОД, дали тази охранителна дейност се осъществява от редовните полицейски патрули. Всъщност те да наред с тази, така да се каже, публична дейност, която осъществяват по охраната на населените места, наред с това да осъществяват и охрана по договори, изключени на частно основание с физически лица или частни фирми. Но някакси трябва да се събере тази информация, да се види каква е практиката в Европа, има ли такава практика въобще някъде и да се постави въпроса за бъдещето на този полицейски СОД. Трябва да се направят и разчетите наистина, да се види колко човека са ангажирани единствено и само с полицейския СОД, колко човека не са, колко са договорите. Не мисля, че това е някаква предна тема, която е много голям проблем. Но пък ми се струва, че тези цифри порядъка на 100 милиона, които бяха споменати в публикациите за две години, според мен съвсем не могат да са реални. 50 милиона за виждам. Годишно. 50 милиона годишно и 100 милиона за две години. Това за мен ми се струва една изключително висока сума и би трябвало наистина да се провери дали е така.
какви са те всъщност тези суми, ако са такива, влизат в общата графа, която се поддържа като изискване от Министерство на финансите за суми от собствени приходи. Изобщо в МВР, но дали всички те са участвали в охранителна дейност и тук са включени други такси, сега ми се струва, че тази сума е много, много преувеличена. И все пак, за да затворим темата, има ли достатъчно основания и какво евентуално би могло да откаже ведомството МВР като информация, поискана по закона за достъп на информация по отношение на тези охранителни договори? Мисля, че не би трябвало да се отказва. След като има обобщени цифри, които са дадени, би трябвало да се даде информация, след като е поискана. Сега тук въпросът е до къде е адресирана. Това трябва да са всички областни дирекции на МВР, които са отделни юридически лица. И според мен не би трябвало да има пречка да дадат информация. Дори да споменават лични данни вътре, като конкретни имена на физически лица с техните ЕГН-та или пък фирми, би могло някаква обобщена информация да се даде, защото в крайна сметка, предполагам, че медиите и гражданите се интересуват от обобщена сума, брой договори, а не толкова, може би, от конкретните имена на физическите лица или пък на фирмите, макар че може би и те да са интересни. Да, това също ми е интерес. Примерно във Варна, да речем, имаше един случай с набит активист граждански, който... Но нека да мине по-натам по темите. Вероятно за реформите в МВР може да... Не, за Алея Първа. За Алея Първа, но имаме ли като въпрос, ще стигнем и до него. Да. Сега, за реформата в МВР, вие направихте структурни промени в МВР и казахте, че ще се намалят хората, които работят по кабинетите, ще се увеличат тези, които работят на улицата директно с проблемите. Имате ли конкретни цифри? Колко човека? Да, мога да ви кажа съвсем конкретни цифри. И това, което ще се случи до края на тази година, може би да започнем малко отзад напред. Най-общо да ви кажа, защото виждам, че вашия проект много точно борави с цифри и поети обещания. Може би ние не достатъчно обяснихме на обществото чрез медиите. На фона на това, което се споменава от други министерства, искам да ви кажа точно какво се случи за 2 години и половина, от началото на 2010-та всъщност до началото на 2012-та, макар че направихме специална пресконференция в големата зала. Намалихме общия щат на МВР с 6000 бройки. Това е щатните бройки. Някой може да каже колко от тях са живи хора. За 2 години състава на МВР, числения реално заети, е намалял с 3000 служители. Това колко процента е от общия брой? Да. В момента, към днешна дата, в МВР работят около 53 000 човека. Цифрата всеки ден, може би всеки час е динамична, защото постепенно, постоянно текат конкурси. Хора напускат, горе-долу след ноември и декември месец миналата година нещата се поуспокоиха, защото тогава се направи на пенсионна реформа в МВР, увеличи се 2 години осигурителна стаж за придобиване право на пенсия, имаше така едно по-завишено желание за напускане на хора от системата на МВР, за да хванат старите години. Сега нещата си заемат съвсем нормално русло, но искам да ви кажа нещо друго. До началото на 2010 година абсолютно никой гражданин, а може би дори и министър от тогава, не знаеше какъв е щата на вътрешното министерство. Това нещо, което според мен беше абсолютно недопустимо. Всички други министерства да имат устройствени правилници, евентуално щатове, и да не се знае колко човека работят в МВР. Поради това, първото нещо, което направих в началото на 2010 година, в нормативен акт, да запишем две неща. Първо, че щата на МВР няма да е защитено от Закона за защита на класифицираната информация. И второ, да фиксираме с цифричка колко човека могат да работят в МВР. Защото, нали разбирате, ако липсва това нещо, всеки министър може да си прави щатовете всяка седмица както си иска. Значи искам специално да обърна внимание на това нещо, защото мисля, че това е много важно. Може би трябва да обхване и други служби и други министерства. Това до сега в историята никой не го беше направил. Променихме един специален текст от ЗЗКИ, едно приложение към ЗЗКИ, член 25, приложение номер 1. И казахме, че щата на МВР, с изключение на две служби, не е секретен. И второто нещо е, в
правилника за приложение на закона за МВР, януари 2010, под мое ръководство записахме цифрата 61 170. За първи път в историята на България се знаеше колко човека могат да работят в МВР. При това диференциране колко са държавни служители и колко работещи по трудово правоотношение. Това беше направено. Първата цифра беше 61 170. Месец май 2010 година редуцирахме с 3000 тази бройка, стана 58 170. Сега феврари месец, тази пресконференция, която господин Цветанов присъства на господин Дянков в тази конитна зала, редуцирахме бройка с още 3000 човека и сега в момента щатната численост на МВР е 55 170. Но по-важният въпрос е колко реално работят, като за последните две години дадохме точната статистика, колко напуснали има, колко новоназначени. И най-отговорно мога да ви кажа, че в момента реално заетите в МВР, да кажем към края на месец април 2012 година, са малко над 53 000 човека, като за две години броя на напусналите в сравнение с броя на назначените се различава с 3 000. Тоест 3 000 човека по-малко работят в МВР към днешна дата в сравнение с преди две години и половина. Това беше един така много внимателно направляван процес. Ние не го направихме изведнъж. Ще ви кажа защо. Защото наистина може би на някой щеше да се хареса повече, ако кажехме, да кажем, 1 юни 2011 година съкращаваме 5000 човека от МВР. Само че за да съкратим 5000 човека от МВР, ще са ни необходими около 100 милиона лева само за обезщетение. Ако съкратим 10 000 човека, ще ни са ни необходими над 200 милиона лева само за обезщетение, за прекратяване на службата. И това автоматично рефлектира върху бюджета на МВР? Ами, то, като не е разчетено предварително, откъде ще ги платим тия пари? Ще се получи така, като в отбраната се получи в един момент. Ще започнем да забавяме изплащането на обезщетението или ще почнем да го разсрочваме на 10 части равни за продължение на една година или година и половина. Това пак ще се създаде напрежение, затова внимателно следихме процеса. Който искаше да си напусне, си напускаше, на негово място не назначавахме хора. Така че с 3000 намалихме работещите в МВР. С 3000. При това имайте предвид, че 2010 година, 1 януари, ние поехме цяло едно министерство в нашата структура. Това е Министерство за извънредни ситуации. Най-огромната му част, това беше гражданска защита, телефон 112. Освен това взехме една специална куриерска служба, за която никой не говори. Тя беше към Министерски съвет, преди това е било към Министерство на държавната администрация на Ники Василев. Това е една служба, която разнася цялата класифицирана информация в страната. Всеки ден автомобили пазват и цялата страна, но всички институции носят класифицираната информация. Тя е в МВР. Както и една друга служба взехме от Министерския съвет, тя преди това е в Министерството на госпожа Милена Покочиева, това е дирекция АФКОС, това е българския ОАФ. Тоест поехме много служби. Дали е трябвало или не е трябвало, по този въпрос също можем много да говорим. Поехме и тези служби. В същото време за две години намалихме състава, реално заети с 3000 бройки. Така че мисля, че беше важно това да го кажа. Добре, въпреки това обаче данните са, че България е сред страните в Европейския съюз, която е с най-висок брой на полицаи и каквото и дозначава това, нали, на глава от населението. И въпреки това България среща сериозни проблеми с защита на гражданите от така наречената битова престъпност. Какъв е вашия коментар по отношение на този дисбаланс очевидно? Особено в малките населени места, селата, селски имоти. Да, този въпрос става все по-актуален, дори бих казал все по-тревожен. Министър Цветанов на всяка оперативка вече обръща се по-голямо внимание на този въпрос за така наречената масова престъпност, защото и това е много сложен термин. По-обикновената престъпност, тази, която се докосва до живота, здравето или имуществото на хората, които живеят и в провинциални региони. Сега цифрата за това дали България е най-гъсто населена, образно казано, с полицаи в сравнение с европейските държави, според мен не е съвсем точна. Просто аз съм правил тази презентация, когато дефинирахме какво значи точно полицейски орган. Има една дефиниция на Евростат, между другото, препоръчвам ви, която много точно казва, макар че поставя много условности за това какво значи полицай. Защото, как да ви кажа, ако някой попита всичките европейски полицейски системи какво значи полицай, най-точният отговор, който мога да дам, навсякъде е някакси.
В България има много особености на полицейската дейност, като например ние трябва да имаме много силна гранична полиция, която няма, да кажем, в Германия. Нормално е ние да имаме много силна гранична полиция, след като ще стане външна граница на Европейския съюз. Надявам се до края на тази година, макар че това не е много сигурно. Ние вече сме външна граница на Европейския съюз. Им предвид шенгенска граница, да, шенгенска външна граница на Съюза, което е по-важно, може би. Защото на практика, когато станем част от Шенген, без да спираме на никакви граници, нали, с 60 км в час, ще прекосяваме вътрешните граници на шенгенското пространство, което сега не е на лице. Тоест, ние имаме много силна гранична полиция, която веднага завишава малко цифрата. Ние сме, според мен, някъде в първата една трета брой на полицаи на глава от населението. Имаме точната статистика, даже имаме презентация по тази тема, но наистина. Въпросът за това, че хората се чувстват незащитени в провинциалните райони, може да има най-различно обяснение. Като искам да кажа, че не че да звучи като оправдание, но завишената криминогенна активност по отношение на по-обикновените престъпления, защото това е условно понятие, най-вече говори за кражбите чрез взлом. Това напред, когато говоря и по-обикновени грабежи, които се случват ежедневно по бензиностанции и малки магазини, порядъка на 150 лева да се крадат или да се ограбят по-точно. Не е само проблем на полицията. Генерирането на този вид престъпност има най-различни обяснения. Тук опираме и до образование, и до икономическа активност, и до безработица. И едва тогава до реакцията на държавата, чрез средствата на наказателния и наказателно-процесуален кодекс. Наистина това, което забелязваме като проблем през миналата и особено през тази година от началото, е завишаване на активността в извънградските райони. Хората наистина се чувстват все по-незащитени. По тази причина това, което сме решили, това ще стане поетапно до есента на тази година. Макар че има известно така опозиция от страна на някои областни директори, 1200 помощник оперативни работници, които не са с униформа, но работят в ранните полицейски управления и страната, ще облекат униформа и ще станат полицейски инспектори, за да могат всеки ден да присъстват в населените места. И в момента няма населено място без полицейски инспектор. Въпросът е, че районите, за които отговаря един полицейски инспектор, са големи, а хората искат всеки ден да си виждат униформения полицай на улицата в тяхното село. Това как може да стане? Може да стане чрез увеличаване на щата. Тъй като нямаме ресурс да увеличаваме щата за полицейски инспектори, трябва да направим вътрешни трансформации. По тази причина това е първата стъпка, която ще направим. 1200 човека измежду тези цивилни полицаи, които работят в редбутата. Това много внимателно е разпределено във времето като график. Ще облекат униформата, ще станат ни пълноценни полицейски инспектори. Няма пречка да се съчетават чисто униформата, полицейската дейност, охраната на обществения ред, което символизира много често и превенцията, една типична работа на всяка национална полиция. В същото време, ако е необходимо да си извършат оперативна работа, а пък няма пречка и да вземат протоколи за оглед, за разпити на свидетели, ако е необходимо да се заведе дори наказателно производство за по-елементарно престъпление. Така са написани законите от нас, че всеки униформен полицай, дори и от най-низкото ниво категория да е, да може да си проведе поне елементарно разследване по НПК. Така че мисля, че тази стъпка ще бъде усетена от гражданите до края на тази година. Дали ще задоволим всички потребностите на обществото, това е вече друга тема. Само бърз въпрос. Има ли водещи региони, с които смятате да започне тази реформа? Значи не съм много наясно с регионите, в които тя ще се проведе едновременно навсякъде. Навсякъде, където има такива младши оперативни работници, помощник оперативни работници, назначени на щатовете на РПУ-тата, те ще бъдат облечени в униформи навсякъде из страната и ще се занимават с чисто охранителна дейност, а по необходимост и с наказателно процесуално и с оперативно издирвателно дейност. Това ще стане едновременно навсякъде. Добре. Аз имам въпрос, когато говорим за дефиниции и за структура на реформа. Аз, докато се подготвях за днешното интервю, попаднах на един много интересен ваш материал от 2008 година в Медиапул, който се казва Тоталитароподобно, където говорите за неща, които мен не потресоха, за оперативни работници в малки населени места, които си измислят информатори, пишат фалшиви доклади,
за оперативна издирвателна дейност, която въобще не трябва да бъде така организирана. Абсолютно. Приключено ли е вече с тези проблеми всичко? Не, не е приключено с тези проблеми. Това, за което говорих преди малко, тези 1200 човека, е един елемент от тази реформа и то е най-болезнения. Много трудно се разделят в момента нашите полицейски ръководители по места, са точно с тая крачка, която правим. Значи, обикновено погледа на медиите и на гражданите е насочен към това какво прави униформената полиция, какво правят разследващите полицаи. Но става скрит от погледа този много важен аспект, за който вие сте забелязали в тази публикация, макар че много хора мислят по този начин. Това е така наречена оперативна издирвателна дейност, която все още не е реформирана така, както трябва. Наистина, ако трябва нещо все още да се реформира много по-дълбоко, това е именно оперативно-издирвателната дейност. Не толкова проблемите на разследването. То е конструирано така, както трябва. С малко мога дори да ви кажа конкретни примери за това. Всеки полицай в България може сега в момента да разследва престъпление, както всяка европейска полиция. По-елементарните престъпления всеки полицай може да разследва. Дознателите само по-тежките. Охранителната дейност също не се нуждае, кой знае от каква реформа. Но този прикрита така приоритетна област, оперативно-издирвателната дейност, все още се нуждае от голяма реформа. Защото тя все още е конструирана по един модел, присъщ на тоталитарни държави, където водеща статистиката и бройката. Трябва да има много оперативни работници, навсякъде изрекли от тези областите дирекции на МВР. Трябва да има много информатори. Информатори в най-общ смисъл, нали говоря. Сега не говоря за конкретна диференциация вътре на информаторите. Трябва да има много срещи с информатори. Трябва да има много рапорти за срещи с информатори. Всъщност, ако човек се зачете в тези справки или рапорти, или докладни записки за срещи с информатори, само ще се усмихне и ще каже, защо е необходимо цялата тази бумащина. Това е област, която все още не е реформирана. Но поне две неща се направиха в това отношение и според мен е началото поставено. Първото е, че дадохме възможност на всеки оперативен работник не само да се занимава само с до голяма степен безсмислената среща с информатори и писане на докладни записки и рапорти за срещи с информатори, а да се занимава с събиране на доказателства по НПК. В момента ние заварихме 2000 дознатели с единствено право да събират доказателства по НПК и да разследват престъпления. В момента сме включили още 6000 оперативни работници, тези, за които говорят, че трябва да повече да се реформират. И те се включиха за 2 години в събирането на доказателства и провеждат разследвания, досъдебни производства. Тези 6000 оперативни работници плюс 2000 дознатели правят 8000 полицаи, които в момента разследват престъпления по НПК. Тоест това беше първият етап от тази реформа, включително нови ден. Второто нещо, наистина въпросът ви е много уместен, е за тези 1200 помощни кооперативни работници, които ще облекат униформа до края на тази година. Тоест, реформата и на ОИД е започнала, но не е довършена и според мен ние като ръководство до голяма степен оставаме в дълг към реформаторски усилия. Оперативно-издирвателната дейност наистина да се конструира по малко по-съвременен европейски модел и тя да не си съществува като самоцел, среща с информатори, бройки информатори, писане на рапорти, да обслужва много по-органически наказателното производство, защото като се замисли, всъщност гражданите не ги интересува колко информатори има полицията, колко срещи с оперативни работници са проведени, нали, за всеки месец, а ги интересува колко дела има заведени, колко обвинителни акта има внесени в съда и, което е най-важно, колко присъди осъдителни има издадени спрямо обвиняемите. Най-вече гражданите се интересуват дали ако нещо има откраднато, ще бъде възстановено или дали ще бъдат заловени престъпници. Има и друга тема, която... Това ги интересува, всъщност интерес им как ще се покрие така изцяло. Ако бъдат осъдени от наказателен съд, не по някакъв друг начин. Всъщност съда казва дали някой виновен или не, дали трябва да възстанови нещо от него. Бързо само да вметна по отношение на откраднатите неща и върнатите. Носят се, нека ги наречем, условно градски легенди, защото не съм намерил потвърждение нито в официална хроника на МВР, нито в някоя медия, нали, официален репортаж, но хората говорят за откраднати автомобили, примерно депутатски, дори за джипа на министър Дянков се говореше, които, нали, буквално за 1-2 часа се връщат на място, от което са откраднати.
Докато, не дай си Боже, някой да му откраднат, нали, обикновен гражданин, в кавички обикновен, да му откраднат автомобила, това ще отнеме в най-добрия случай месеци, нали, да си, ако изобщо някога. Колко месеца според вас, господин Гминов? О, нямам, наистина нямам, не ми се е случило. За щастие не ми се е случило. Краднаха колата и знам много добре цялата траектория. Като ми, като вид, като заместник ми преди това. Не, не съм забелязал да има някакво избирателно отношение за това, според пострадалия да се реагира. Беше намаляло много рязко. Точно статистика за София беше много интересна. Сега по памет не мога да цитирам, може да питате Вали Орданов, директора на СДВР. Той ще ви каже, защото с цифра за 2011-та мога да ви направя връзка с него и за 2010-та. За броя на отнетите автомобили, той беше значително намалял през последните две години. Сега това е нещо, което мога да ви кажа, че не, може би с присъщи си скептицизъм ще кажете, но това дали е вярно. Специално за... Това е неподвърдана информация. Да, специално за автомобилите рядко се скрива отнет автомобил, както и за броя на жертвите по пътища, да примерно. Това са горе-долу обективни цифри, защото няма причина да бъдат прикривани, особено в жертвите по пътищата. Да ви кажа, че за две години има изключително рязък спад. Това не се дължи само на полицията, разбира се, дължи се до много голяма степен на полицията. Искам да похваля специално полицията за това отношение, за това нещо, особено за жертвите по пътищата. Мога да ви кажа цифри след малко. Това, което се наблюдава за последните години, че ще ми прикажете на автомобили, има много рязък спад и сега, разбира се, за такава информация, която казвате, дали на някого се намира автомобил по-бързо или по-лесно, нямам информация да се злоупотребява в това отношение. Ако има конкретни информации, можем да ги проверим. Тук с автомобилите обаче има един друг голям проблем, че се пълни дворовете на районните полицейски управления и един огромен наш паркинг. Жандармерията във Врана, ако отидете само да снимате, да видите за какво става дума, стотици хиляди автомобили, взети като веществени доказателства, са препълнили всички, паркинги на районните полицейски управления, както и околните пространства тук там. А пък на този паркинг на жандармерията във Врана ще видите за какво става дума. Открити автомобили, които все още са предмет на наказателно преследване, неприключили съдебни производства, те се водят със статут на веществени доказателства, не могат да се върнат по принцип преди приключване на делото, а много често няма дори интерес от връщането им, защото много голяма част от тях, дори пострадалите са удовлетворени, било чрез изплащане на някакви обезщетения, било чрез нещо друго. Специално за автомобилите, ако ви въпроса, мисля, че за последните 2-3 години се направи така доста сериозен пробив. Разбира се, без да отричаме, че всеки ден се случват кражби на автомобили. Добре, да продължим. Сега, интересно ни е, тук се колебава с между два въпроса, те са свързани. Добре, нека поговорим за Шенген. Вие имахте едно интервю по една телевизия, за съжаление не помня коя, в която казахте, че всички формални критерии за нашето членство в Шенген са изпълнени и че причината България да не бъде приета в това споразумение е чисто вътрешно политическо за една от държавите, т.е. Холандия. Така. Аз обаче, когато започнах да чета за проблематиката в МВР, забелязвам друго, че всъщност може би този натиск от Шенгена, може би по принцип малко по-бавно стават нещата, колкото на човек му се иска, действително МВР започва да се реформира и това състояние, в което е било МВР през 2008 година, може би не е било, как да кажа, състоянието му такова, че да се повери на него такава отговорна задача, като пазване на външните граници на това споразумение. Сега, не е ли по-добре МВР наистина реално да заработи, отколкото ние просто да закачиме на колана си това победа, нали, влизаме в това споразумение? Скалпа на Шенген. Да, Шенген, да ви кажа честно, е тема, която в България придобива изключително политически амплитуди в изявленията. Много интересно ми беше, когато контактувах с представители на фондация Конрад Аденауер в България, господин фон Белов, който се пенсионира преди една година. Той преди това е бил представител на същата фондация, мисля, че в някои от прибалтийските републики, ако не се лъжа, в Естония. И той ми каза, господин Вучков, аз приятелих с него,
Той е бил точно тогава, когато Естония и някои от другите държави, сега да не съм много точен, стана член на Шенген. Точно тогава е бил в тази държава, 3 години представител. Никой не разбра. Това не е тема, която трябва да се експлоатира толкова политически. От една страна, Шенген е важно нещо, разбира се. Но всъщност, сега и в момента българите пътуват свободно в Европа и извън Европа. Почти по целия свят, почти свободно. Единствената разлика, която ще бъде, че няма да спират изобщо на границата с Румъния и с Гърция, да кажем. Просто ще минат малко по-бавно, няма да има КПП, ще има една будка, която ще се блъсне настрани, може би ще ръждяса. Може би няма да са задължени да минават през КПП. Те сега някъде ще минават, въпросът е, че няма да има никой, който да ги спира и да ги проверява. Просто ще минаваш бързо, няма граница. Това е единствената разлика. Тоест, тук в България всичко се впрегна в една изключително напрегната политическа борба. Шенген. Дадени са ни формални срокове, още когато сме пристъпвали към работа по инструмента Шенген, поели сме много категорични ангажименти. Защото Шенген не е само строеж на КПП-та или пък огради по външната граница на Шенген, да кажем, с Турция. А Шенген при това беше промяна в законодателство. Трябва да кажа, че почти нищо не беше направено до лятото на 2009 година и много, много строг график. Благодарение на председателя на парламента и на депутатите приехме всички закони по линия на Шенген. Те са страшно много. Шенген, освен техника по границите, на трето място и друго нещо много важно, това е обучение. Обучение на състав да работи с Шенгенска информационна система. Ние сме пълноправни членове на ШИС от месец декември 2010 година. Вече повече от година и нещо. И няма никакъв проблем да съдържаме граждани, обявени за издирване чрез ШИС, вещи, коли и така нататък. Искам категорично отново да потвърдя убеждението си, че това беше потвърдено от самооценките, които си дадохме и от мисиите по проверка по линия на Шенген, които са много строги, много детални. Всички мисии по различни показатели, боравени с лични данни, шенгенска информационна система, инсталирана техника по границите са безупречни. Тоест има правила на играта, както е футболен матч. С нощи Манчестър Юнайтед, Манчестър Сити, нали така? Знае се предварително какви са правилата на играта, колко е време трайното на играта, като изпълниш критериите, приключва времето, значи трябва да си удовлетворен от резултата, който е постигнат. В случая не се получи с България и с Румъния така. Всички мисии издадоха с положителни доклади, Европарламента прие докладите, и накрая една държава, повтарям по чисто вътрешни политически причини, каза не, няма да ви пуснем. Без много ясно да казва защо. Това е абсолютно несправедливо. И сега всъщност аз мога да кажа съвсем убедено, че в някои отношения ние като външна граница сме много по-добре уредени и защитени от някои настоящи членки на Шенген. Той и практиката с миграционния натиск в последните месеци го показва, особено на границата между Гърция и Турция. Но по-важно за нас като политическо ръководство е да не ослабим така ентусиазма на хората, особено от гранична полиция, тези, които работят по зелена граница, но и по аерогарите, защото те боряват с шенгенската техника, особено с шенгенската информационна система. Преминаха всички възможни курсове на обучение да работят с това. Сега да не се демотивират, защото трябваше да станем член на Шенген миналата година, отложи се. Пролетта на тази година отложи се. Сега септември ще се постави отново въпроса на обсъждане. Надявам се, че в крайна сметка решението ще бъде взето, макар че, доколкото разбирам, месец септември ще има извънредни избори в Холандия. Това е държавата, която всъщност казва не, за сега единствената. И може би отново по вътрешно политически причини да не се стигне до окончателно решение по тази тема, но дълбокото му убеждение, отново ще го споделя с вас, по темата Шенген сме изпълнили всичко, което трябва. От тук насетне, даже да не минем за необходимо да говоря повече по тази тема. Все пак, може би да затворим съвсем темата, но аз разбирам така, желанието на Министерството на вътрешните работи да обясни, че проблемът е най-вече технически и че технически нещата са изпълнени и че имаме един... Политически. Да, политизира се темата излишно, вътрешно политически за външна страна, нали? Т.е. не е свързан с политическата ситуация в България, но вие споменахте две важни неща. Едното е боравенето с класифицирана информация. Другото нещо, аз ще си го позволя да го разширя и да го развия като тема, това е
преминаването свободно с 50-60 км без да спира човек за проверка, нали, вътре в рамките на шенгенските страни. Дали всъщност това не са сериозни проблеми, които България те първо предстои все още да работи? Не те първо, но все още предстои да работи за решаването им. Знаем за едни записи, които изтегаха, макар че темата приключи, нали? Но така не е, че не се стигна до експертиза на записите на Михаил Михайлов, или как му името точно, Мишо Бира, така наречени. Не се стигна до квалифицирана професионална експертиза, която да бъде окончателното становище на МВР. Другото нещо е, ако България все още има трафик с проблеми с трафика на трафика през границите, незаконен трафик на стоки, на хора и така нататък. Дали това също не е технически проблем, който е спирачка пред България по пътя към Шенген, да, без да се политизира? Да, така е, господин Генов, може би трафик през границата, но нека все пак да съпоставяме ситуацията в България и нашите погранични райони с други държави. По-малък ли е миграционният натиск, включително и абсолютно незаконен към Гърция? По-малък ли е към някои южни пристанища на Франция? Мога да дам и други примери. Ние в момента имаме много малък миграционен натиск. Всеки понеделник на оперативката при министъра, това е първия му въпрос към шефа на гранична полиция и към шефа на дирекция миграция. Колко настанени имаме в нашите центрове? Утре, между другото, ще бъде открит съвсем нов център в село Пъстрогор. Модерен, съвременен център, отговарящ на европейските изисквания. Изобщо не забелязано увеличение на миграционния натиск. То може да има, нали, най-различни обяснения на това, но все пак и мерките, които са взети по границите, просто направете си един репортаж от идеята да видите, защото всеки депутат от Холандия от Германия иска това да отиде и да види с очите си. Какво става на границата между България и Турция? Да види оградите, да види термовизионната система за наблюдение, която почти няма никъде в шенгенските държави. Ние инсталирахме изключително скъпа техника, която дори не е задължителна. Просто е добра практика. Най-добри практики прилагаме, надграждащи дори на шенгенските стандарти. Така че миграционни натиск има навсякъде. Хиляди хора преминават около река Ористиада на границата между България и Турция ежеседмично, незаконно към Гърция. Нали, миграционният натиск е оттам, но Гърция е член на Шенген и никой не поставя под въпрос, дори въпрос под въпрос, нали, това дали трябва тя да бъде изключена от Шенген или не. Не само това. Ние сме пълноправен член на агенция Frontex. Това е Европейска гранична служба. Изпратихме да наши граничари да участват в мисията на Frontex по турско-гръцката граница. Всички са много доволни от нашите граничари. Повтарям, наистина темата за Шенген придоби изключително и политически окраски в България, в парламента, много дебати, обвинения към МВР, макар че не само МВР е ангажирано към темата Шенген. Но единствената причина да не сме член на Шенген, това е вътрешно политическия проблем на Холандия, което се кръвеше цялото правителство на един глас по време от една крайна ксенофобска партия. И просто, как да ви кажа, времето ще покаже дали съм бил прав или не. Две седмици, два месеца след като станем член на Шенген, надявам се да станем в края на тази месеца, темата ще приключи, никой няма да си задава въпроса. До края на тази година се надявам. Надявам се, да. Никой няма да си задава въпроса дали България трябва да стане член на Шенген или не, просто защото ще се справим с това предизвикателство без проблем. Добре. Аз искам да развия малко темата за експертизите. В състава на МВР има един институт, института по криминалистика. Точното наименование, криминология и криминалистика, мисля, че това беше точното наименование. Криминология. Това, което ние забелязваме в публичното пространство, е, че за някои знакови дела, като че ли нашият институт или няма смелостта да се произнесе, или няма необходимата техника и експертиза, говоря по-специално за делото на сестрите Белнейски, което там се изпращаха в чужбина, различни неща за експертиза, после се оказа, че имало проблем, нали, били замърсени пробите, не знам, аз може би бъркам в терминологията. Другото знаково дело е това, което Асен каза за делото на Мишо Бирата и тези записи, които изтекоха по медиите. Третото дело е за тази убитата Яна. Наскоро, нали, беше задържан един човек, пак по експертиза в Австрия. Има ли проблем с експертизите в България? Значи проблем с експертизите в България по принцип има. Но искам да, така, ако ми позволите, да кратко да го разясна. По принцип, всеки дознател и прокурор и съдия, ако пита в България, наказателя,
защото внимателно следва практиката, ще ви кажа, че това е един от най-големите проблеми на съдебната система в момента. Проблема наречен съдебни експертизи. Аз имам книга по този повод. С цялата практика по съдебните експертизи има огромен проблем с експертизите. Няма нужда да правим голяма революция или да се съсочваме винаги към големи промени в закони, НК, НПК, ГПК, други материални закони. Такива дребни неща, ако се решат, като например проблема с експертизите, 90% от съдебната реформа ще се случи. Наистина 90%. В момента най-голямата драма е по въпроса с експертизите, включително и по наказателни дела. Просто не виждам журналистически интерес голям по тази тема, но това е една огромна язва, наследена може би от предишно време, но трябва нещо, крайно време е нещо да се случи. Не само да говорим за закон за съдебната власт, нали, важни са тия теми, разбира се, как се назначават съдии, как се назначават прокурори и следователи. Обаче въпросът с експертизите никой не го поставя и не търси никакво решение, вече колко години минаха. Това е огромен структурен проблем, системен проблем на съдебната система, в частност и на МВР, защото МВР е основен потребител на експертизите. Защото МВР провежда 97% от разследванията по наказателни дела. МВР на година провежда 200 000 досъдебни наказателни производства по НПК. И може би по 90% от тях, хайде да не казвам 90%, сигурно върху 100 000 дела годишно се назначават някакви експертизи. Така че проблема с никакъв една много малка брънка, проблема с експертизите в България. Първо, няма щатни експерти по различни тематики и проблеми, нали? Специални знания по различни тематики, назначени добре към съдии, към съдилища, прокуратура или полиция. Законът позволява да поканиш всеки го за експерт. Нали има добрата квалификация или не, това е много условен въпрос. Показва диплома и става вещо лице по наказателно или по гражданско дело. След това, нещо изключително важно, освен качеството на експертизата. Не е добре уреден въпросът с заплащането на експертизите. Много хубаво, че ми го задах този въпрос, защото сега е момента да си го кажа. Заплащането на експертизите е наистина бяло петно в момента. МВР заплаща 90% от експертизите в България. Всяка година милиони лева, между 6 и 12 милиона. А това е нещо, което ние не можем да го предвидим предварително, защото не се знае колко експертизи ще се назначат. Плаща се на експертизите забавено, те просрочват даването на експертното заключение, развитието на делото се отлага до безкрайност. Все пак МВР по конкретни дела, защо трябва само МВР да плаща? Това е наказателно дело за България, което в крайна сметка служи. Т.е. за съдебната система, за прокуратурата, за това все пак трябва да кажем дали има решение на този въпрос. Да, има. Трябва да се направи ли отделен закон за съдебните експертизи, или отделно да се помисли за назначаването на щат, ако трябва към съдилища или прокуратури на експерти от различните области. И държавата да им плаща, за да могат тези хора да се наемат по конкретни дела винаги, когато е необходимо. А не сега всеки дознател да търси експерти, да им се моли на време да им дават заключенията. И друго нещо да ви кажа за съдебно-медицинските експертизи. Също хаосът е пълен. МВР всеки ден открива трупови и води дела. Било също известен извършител, Изобщо не се знае кой прави огледите, кой трябва да плаща на тези експерти. Ние нямаме заделен бюджет за това. Никой не плаща и не финансира по клинични пътеки тази трудна специалност, която са съдебно-медицинските експерти. Техниката, ако влезете в една лаборатория съдебно-медицинска, където тук там е някой директор на болница си е позволил да остави някой съдебен лекар на работа, макар че той само генерира загуба, ще видите, че работят с техника преди 20-30 години. Как така мога да генерира загуба, като току-що казах, че ме даде плаща експертизите? Плащаме с закъснение. Всяка година имаме неразплатени експертизи. Всяка година от порядъка на стотици хиляди левове. Министърът винаги се разпорежда приоритетно да плащаме на съдебните експерти. Но така пак ви казвам, не може всеки да мисли за себе си, прокуратурата за себе си, за себе си, полицията за себе си по въпроса за експертизата. Това е елемент на съдебната реформа. Министерството на правосъдието, други ангажирани институции трябва да намерят решение на този изключително важен проблем с съдебните експертизи. Съдебният предвид наказателно-процесуално и гражданско-процесуално. Това се отнася и за досъдебната фаза и за МВР.